И две зарядни по 12 волта. На 24 волта направи 2 оборота и ето какво става като го включа. Това е много странно. Много неща са странни. Кой по-точно привлече вниманието? Никога преди не съм спала с братя, т.е. по различно време. Човек не може да не направи сравнение. Сериозно? И? За колко голяма разлика става дума? Огромна! Нима? Да. Секс с теб беше като космическото значи дихане. Приятно водене, но всъщност не е опасно. Алън е като на задната седалка на кола, карана от много умно кенгуру. Тя не може да се качи на тротуара няколко пъти, но крайна сметка ще те закара. Окей, добре. Благодаря, че ми изясни това. Аз съм свършен. Чакат се 2 часа на опашка за космическото власт. О, мили Боже! Здрасти, Канди, нося с лица мъртъвци 3. Супер! Канди, може би трябва да се облечеш малко дрехи. Защо? Да, тя не пречи на никого. Просто не мисля, че това облекло е подходящо за Джейк. Съгласна съм. Той ще изглежда смешно с това. Би ли извикала Анна? Не се е върнал от работа. Така ли? Тогава ти какво правиш тук? Сега живее тук. Ало, не ви казваш? Не. Чарли, искам да говоря с теб. Хубаво, че ми го казваш. Чарли, ела тук. Радвам се, че се видяхме, госпожо Херфър. Какво за Бога вижда тя у него? Не знам подробностите, госпожо Хартър, но явно, когато не го скопяват и обезкуражават ежедневно, той е доста добър любовник. Какво искаш да кажеш? Нали знаеш какво казват обикновеният мъж е като добър работен комби. Ако не го биеш, ще оре цял ден. Никой не казва това. Трудно е да се заблудя човек. Не искам да съм груб, но ми омръзна да говорите. Имаш интересен разговор с бившата си жена днес. Не може ли просто да вечеряме спокойно? Аз се харесвам. Защо? Защо? За разлика от други бивши съпруги, които познавам, тя не се е опитала да напрегава с колата. Окей. Така. Друга тема за разговор. Джейк, как беше в училище? Съмнявам се, че този разговор ще ти е по-приятен, тате. Какво пак? Днес имахме изненадващ тест. И? Аз бях много изненадан. Значи, с други думи, не си бил подготвен. Не можеш да се подготвиш за изненадаш. Много те разговор. Джейк, какво ще правим? Наистина много изоставаш тази година. Знам. Мисля, че е закъсняла реакция от развода ви. Ало? Да, задържа се известно време, но учителите вече престанаха да ме съжаляват. Аз също съм дете на разведени родителите. Така ли? Колко голяма беше, когато се разделиха? На 22. Но ти сега си на 22. На 22 и половина. Какво не би дала да съм пак на 22? Нова тема? Не, сега разговори. Джейк, ако си свършил, иди да си пишеш домашното. Ще ми е нужна помощ. Трябва само да внимаваш. Аз ще ти помогна, Джейк. Разбираш ли нещо от геометрия? Знам, че си прият някакви метри. Хвана ли? Геометрия. Чисто. Благодаря. Надявам се, като стигнат до вълшебник като този, да има 2 мозъка за подаряване. И като става дума с камни, кога ще тръгнат? Не се тължи. Защото? Имам план. Ама историята ни е научила, че тези 2 твърдения не може да са верни. Много е просто. Дай на човек риба и ще си наведнъж научи го да лови риба и ще не винаги. Добре, този пример Канди човекът ли е или рибата? Намери храм. До няколко седмици ще може да си позволи собствена квартира и няма вече да зависи от мен. Къде ще работи? Ще стане рецепционистка. Това ли е планът ти? Не, гениален е.
Какво тя е привлекателна, дружелюбна, способна да бира телефоните? Чувал ли си израза "не се изхождай там, където ядеш"? Ти, приятелю, ръчиш купчинки по целия дете. И имаш ли по-добро решение? Не. Тя е твоя приятелка, животът си е твой. Съсипвай го както намериш за добре. Аз ще дигна, очаквам обаждане. Ало? Кънди, това е дистанционното на телевизора. Така ли? Ало? Мисля ли си да носиш някоя риба да отговаря на телефоните си? Ало? Няма ли да излизаш? Не. Отказваш се от жените? Да? Няма да пробваш? Не? Имам една племенница в затвора. Не е кой знае какво, но приема брачни свиждания. Не, благодаря. Чакай, имам снимка на мутрата й. Ето. Погледът ти е малко мътен, но той е защото използва кашокова палка, за да измъкнат от браката. Шмарака ли? Имаше лаборатория за амфетамини, но трябва да признаеш, че е хубава и нежна. Благодаря, ще пропусна. Помисли си, дните за свиждане са сряда и петък, но ако решиш да отидеш, бъди пич и изнеси пайка. Добре. И гледай да се вдъвче здраво, да полекарят в затвора и направи чудесни зъби. Така. Това не е моята лампа. Какво е станало с лампата ми? Освен ако това е моята лампа. Да, моята лампа. Купите да си отива с дивана. С жълто кафявия ми дивана. Бившо колерче. За мен също не беше много лесно.